Здравейте хора, аз съм Бейсълз Питюбър. Извинявам се, ако говоря странно. Просто малко съм болен. Но исках да направя видео. И да. Има нови квестове. Ще се духам понякога. Да знаете. What the F? Окей. Не го очаквах, но окей, благодаря. Игра. Не знам как се случи това. Окей, пак имам някакви квестове. На Brawl на Soul Showdown с Роса. Oh, in battles which sprout. Дай на мистери мода. Да, извинявам се, че се духам. Но иска да заснема малко видео. До това какво е Team Lefts? Нямам абсолютно никаква идея. Сигурно като Do Showdown. Ай, заминах, батко, заминах. О, има и роботи. Дай. А така, бе, браво, бе, машина. Робота ме подгони. Това не е на добре. Ще го убие ли той, Карл? Не, той са хилнал човек. Помощ! Някой да ми помогне! Бягай. Аре, умря. Окей. Win 15 battles. Абе, да, като цяло ще играм на Brawl Ball. Ого, супер. Мапка му. Да, извинявам се, просто исках да заснема видео. Имаме бъс в отбора, това е най-досъдният бролер в играта. Според мен. О, но. Мерси на тоя, който ми подаде, звучи мета му. Мерси. Мале, аз съм най-добрия с Спраут, хора. Мамка. Ако вие мразите си нозита и да ви боли глава, оставете по един лайк. А, мирисе, че ми щупи стената, брат.
Но сам тебя ударен. Але е наше го изръсиха. Окей, спрат е много досаден също. О май гад! Мамичката ви мръсна. Дем бой. Окей, добре, че са сакати човек. Мале, добре, че се използваха ултимейт. Yes! Добре, че съм мили господ. Да, брат, вие сте бати простаците. Мразя ви от дъното на душата ми, брат. Мразя ви! Аз човек спасих всички. Те не знаят какво става, брат. Скви хора, бачка. Обичаме се живот, хора. При вас как е? Мери си за... 9000 гледания, 8500 гледания за един ден на шорта. Опа, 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 от лукса, от лукса, от лукса, от лукса, бе, брат, от лукса. Разбирате ли, аз съм от лукса най-добрия на Brawl Stars. Майко! О, изи, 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 изи. Да, брат, толкова си саката, че си направил саката и аз съм господ на Brawl Stars. Ще има анбоксинг съвсем скоро, хора! Уху! Окей, не съм баш господ. Той се разваля цялата стена, още по-добре. Ще да покорем да те пече. Лека бълък. Ние сме фъкин господи на Бробъл. Опа, уп! От лукса, от лукса му викам аз. От лукса, бе, батко, от лукса. Ела тук, от лукса, бе, брат, от лукса, разбираш ли? От лукса, бе. От скъпото, бе. О, не, не, не. Мамко, как се издуха? Аз един по един ги пребивам всички, човек. Чакай, аз ще ти подам. Подавам ти. Пас на хму. Ей, подадох му това. Това е подаване. Подадох му. Това е подаване, брат. Мале, те всичките умряха, мале. Мале, как умряха човек като кучета?
Добре, арестира се ли гай? Къде ще бегаш, бе, батко? Къде ще бегаш, да питам? Да, така. Да, така, батко. Минах си квеста три пъти, подадох топ. Най-добрия му вика ми на мене. Най-добрия ми викали на мене. Опа, 41-ви тиер. Опа, глей коста, глей коста. Опа, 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 тук са. Много мразя. Точно когато имам синузит. Това е най-отвратителното нещо на света. Наше го усъкатиха. Easy win, му викам аз. Има пипер долу. Той има гиър. Не знам как ми има гиър и аз ще я умора като куче на улицата. Както се случи току-що. После ще играем с Cold и с Bull и ще видите как става. О, това са винаги различни модове, бе. О, господи. Малей, какъв трикшотър съм направо. Тикам човек, че направо направих ненаправеното. Глей, аз тук ги усъкатявам всички, че врат. То си търси смъртта, между другото. О, но... Някоя ми помогне. Окей, той не ще направо ги съсипа. Още една игра с Спраут, след това с Роса. И да играем. И доп. О, не, това е много гадно. Но не умира. Се бати, мамата. Добре, сега гледайте как се играе. Гледате ли само как ги правим сега? Така да, това не сте го видели, моля ви се. Окей.
Добре, че са прости. Добре, че сте прости. Прости намастия. Опа. Просто съм господ на Brawl Stars. Просто съм мили фукинг господ, бро. Филип Фири Брост. Аз съм някакъв господ на Brawl Stars. О, леле, господи, как? Това не сте го видели. Моля ви се. О, не, наша е ботка, о, наша е ботка, о, наша е бот. Наша е бот. Добре, че съм господ, брат. Добре, че знам как се играе Brawl Stars. Това не сте го чули от Brawl Stars плеер, който не успя да направи абсолютно нищо. Това не сте го видели, моля ви се, това не го коментирайте пред приятели. Спрях ли ти тока, бях ли жестока? Аз съм просто най-добре на Brawl Stars плеер. Уин 20 басалс. Просто аз съм господ на Brawl Stars, така ми викайте. Така. Satisfying. О, но. О, но, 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 но. Право съм господ, викайте ми господ на господството. О, но, но, наша умира, брат. Мамичката ти мръсна. О, господи, това беше много трудно. Амбурката направо ще ми разката и... Ай-ай-ай, умирам. Дап. Няма значение, това не сте го видели. Просто сте видели един Brawl Stars плеер, който е Brawl Stars плеер и е Brawl Stars плеер на Brawl Stars плеерството. Big Brain. Това е една от последните игри. Хора, да знаете, че аз не му игра Брок. Така да е Колт. Брок го игра Перфе. И Бу, ама... Да, гледайте, аз не мога да се използвам ултимейта като хората, брат. В крах два гола. Не знам това как става, ама става някак си. Добре, дай да играем. Това не мога игра Клуб Лиг. Та една игра с Дарил, една с Бу, на Бробо и приключвам епизода, защото съм господ. Както всички знаем, аз съм про на Brawl Stars. И аз ме умряха, брат. Аз падам с някакви ботки буквално.
Мале, аз тук всичките ги пребих, бе, брат. Ух! Ау, ус, ау, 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 ау. Майко, мила. Направо ги съсипах, човече. Направо ги съсипах. Глеса, скивай се. Опа! Опа! Фак! Фак, това не сте го видели. Това не сте го видели, че кроя, господ. Това не сте го видели, моля ви се. Това не сте го видели, моля. Това не сте го проумявали за проумяването на проумявката. Майко, защо съм господ на врата, стари брат? Майко, защо съм господ? О, живях. Защо бе, човече? Ох, спрях ли ли болка? Умрях ли в болка? Умрях ли в болка? Много ясно, кой не умира в болка. Опа! Опа, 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 гамнам става. Бум, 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 бум. Нашия му лагна интернета, супер. Няма да ем quiet, защото аз ем да фрикам бок. Това не сте... Твоята кожичка, брат. Разбираш ли, твоята кожа? Yes, boys. Hey, boys. Ух. Добре, че нашия е господ човек. Браво, е, брат. Браво. Yes. Не сте видели, че трябваше да мина по-бързо, но явно не успях, така че нищо. Трябва да се играе предпазливо. Ай-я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 й. Ой-ой-ой. Нашия направо ги съсипа. Е, бати, нашия е господ алфа машкар, бе, брат. Той е алфа машкаря. Ти си алфа машкаря, брат. Ай-яй-яй. О, наша е алфа машкаря. Човек, наша е алфа машкаря, наистина. Наша е наистина алфа машкар, не е бета машкар. Защото алфа машкар е просто алфа машкар. Разбирате ли го това? Това не е логика, което казах ми. Ой-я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 й
направо веднъж, бе, брат. Но сте добри, бе. А, но сте добри, бе, човек. Луда, флипе. Да, бе, брат. Не, защо морица се махна, човек? Беше фъгинг бро и беше най-добре в тази игра, човек. Изпаднахме пак със същия пич. What the fuck, пизда, бе, брат. Ние сме пак със същия пак, как what the f. Той се махна, но ние сме пак със същия алфа машкар. Ах, кой е тако за мръсничка, брат? Той ще ма духни. Знае си духна, ма. Спрях ли ти долка, бях ли ви столка? Така, много съм добър на тази игра. Не сме алфа машкари. Защо пак се махаш, бе, брат? Защо пак се махаш? Сега няма да се падне от нашия отбор. Скивай. Ако се падне пак, окей. Защо, бе, брат? Той беше много добър тос. И надявам се и Ерик да е същия.
Какие ноги прыскают, человек. Окей, с вами сте го видели. Съм голям про на Brawl Stars. Това не знам как стана. Добре, нека видим. Нека видим какво ще стане сега. Добре, ще не си пуснаха ултимейта. Окей, се свайнг. Да, то не струва, брат. Този не струва. Той от нашия отбор не струва. Ние сме алфа мъжкари и знаем какво да правим. Аз съм много зле. Това не го видях как стана. Това не разбрах какво стана дори. О, не. Не, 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 човек. Не мога го възприема това. Окей, няма как да го възприема, но ние победихме. Да, брат, сега ще се правиш на фукинг господ. Какво си. Окей, двамата се махнаха. Еми, дигнахме 32 купи. След свайнг. И го вдигнахме на някакъв стабилни нива. Ще се опитаме да го вдигнем на 27, което не е възможно. Но ще пробваме се някога. Да, като цяло това е от видеото. Надявам се ви е харесало. Да. Ще играем една игра с Бу и приключваме. Така, нека видим какво ще направим сега. С Бу, дами и госпожа. Нападаме, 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 бета машкари, бета машкари. У, ги бере, бета, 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 бета. Остана и аз не разбрах. Дами и госпожа, нападаме, нападаме с двата крака и ги нърфваме и умираме като кучета. Инбар ще вкара ли или ще умре? Това ще е въпрос на годината. Дали ще не щупим стената? Ще защупим стената, за да може да победим, защото сме пълни господи на Brawl Stars. Така както казах, сега правим така. Правим така. Правим така. Това не сте го видели. Добре, че аутоимват на куче. Добре, че аутоимват на куче. И да, стигнахме 6300 купи. И другия път отваряме всички тези неща отгоре, отдолу, отляво, отдясно. Мегабоксове, гигабоксове, баретъм боксове, направо става направеното. И нека видим колко джема имаме за сега. 10, 20, 30, 40, 50, и тук става 60, и тук става 60, 70. Еми, почти сме да ги стигнали. И това видео, че ви харесало, лайк, за пакера и до следващия път. Чао. И ми благодаря, че гледахте.